Хиляди хора в Европа страдат от пристрастяване. Пристрастяване, което влияе не само на здравето им, но и на портфейла. Пристрастяване, за което няма разумна причина и което е трудно да се преодолее. Много от нас не могат без автомобилите си, дори и за много кратки разстояния. Едва ли е необходимо да се отказваме напълно от колата. Просто трябва да се отърсим от навика да я използваме за всичко. Ако постигнем баланс между шофиране, градски транспорт, каране на велосипед и ходене пеша, ще забележим бързо ползата. Ако, например, вървим пеша по половин час на ден, ще удължим живота си с 2 до 9 години. Ще раздвижим 200 мускула и ще изгаряме 3 кг мазнини всяка година. А това е добре за сърцето и за дробовете, както и за външния вид. Ако се придвижваме разумно, можем да спестим пълен резервоар гориво всеки месец, което не е малко. Ще можем да похарчим парите за нещо много по-приятно. Чрез разумно придвижване пестим и разходи на града, където живеем. Изчислено е, че всеки километър, който изминаваме с автомобил, струва на града ни близо 2 лева за различни разходи. Това са средства, които могат да се използват за проекти в полза на обществото. Като се придвижваме разумно, правим градовете си по-приятно място за живеене. С по-малко задръствания и замърсяване, с по-малко емисии на парникови газове. Например, едно пътуване с автобус изисква 20 пъти по-малко градско пространство, отколкото придвижването с автомобил. А ако изминем 3 км пеша или с велосипед вместо с автомобил, всеки от нас ще намали емисиите на въглероден двуокис с 1 кг. И така, не е ли време да преодолеем това пристрастяване? Да се откажем от него. Така ще се почувстваме по-добре, ние и нашата планета. Нека се придвижваме разумно.